кръговрата в трейдинга е следния. Започваш да учиш, надъхваш се, започваш да виждаш нещата, започваш да ти се получават така наречения късмет на начинаещия и си казваш, о, това е страхотно. В момента, в който започна да работят нещата, ти започваш да си ги украсяваш и да добавиш и да казваш, я да опитам това, я да опитам онова. Започваш да губиш, да печелиш, пак да губиш, пак да печелиш и вместо да се върнеш на това, което работеше в началото, ти започваш да добавяш още и още знания и от тук идва този порочен кръг, за който говоря, в който влизат повечето от хората, включително и аз. Аз бях там около 2 години. Единственото нещо, което аз не направих, е да се обръщам към други стратегии и други обучения, но дори това не ме спаси, защото аз имах толкова големи пропуски в част психология, а тя е по-голямата част от целия трейдинг, но за съжаление хората не го осъзнават. И тези, които ми казват, аз знам толкова много неща, почти всичко, но нещо ми куца. Не нещо ти куца, то почти всичко ти куца, защото имаш толкова много информация и ти не можеш да я потретиш вече, ти не знаеш кое е правилно и кое не, и отиваш долу по парзалката. И нещата не вървят. И то дълго време се отказваш накрая.